значи са обвързани по някакъв начин с идеята на нашата среща. И аз не знам. Ами не започвам. Мадамите ти ли бе? Не ги познавам. Тя ги познава. Тя е комиписа си. Какво правите? Какво правите? Къде е? Къде е? Иначе работите ли някъде? Слушам бедно, отвън да ме чака и да дойде. От него там може да се. Не, още нищо официално. Те сега колеги. Пламене, твърди на Люмен, че ни чаква там. И аз не познавам, разбира се. Като изглежда бе. Това мисля, че групата, която се е събрала в тази зала, някакъв начин е свързана с причината за тази среща. И тя е представена на книгата на Александър Сърков, езика и пространство в византийската библиография. Защо аз съм водещ? Трябва да се запазвам тук, защо моя ролята на водещ? Ами, Александър Сърков беше докторант на професор Калва и тази книга е резултат на неговата докторантура с почти подобна тематика. Това беше само някои, всъщност не много важни фактори, свързани с времето, с времевия диапазон. Тази книга не би била възможна, ако не беше, извинявам се, професор Янка Макалова. Тя е, извинявам се, че ще го кажа, но тя е като някакъв, човек, който като поема по средата не я пуска. Тя разбира, че Сашо има качества и от него изцеля абсолютно всичко. Той сам си ги изцели. Да, вярно е, вярно. Но вие бяхте толкова, да кажа, толкова взискателни и ще това кошмар. Аз не гледах как се гречи в собствена сос. И много усилия и това бяха много години. Много. Сега. Много трудно да се говори, тази книга. Е много причини за това. Самото заглавие съдържа в себе си, забележете, думи, понятия, категории, които са трудно биха могли да бъдат дефинирани в съвременното ново познание. Езикът е нещо безкрайно. Пространство, никой не знае какво е пространство. Византийската фотография е една бездна, която в един момент ние имаме, как да кажа, усещане, че като че ли знаем всичко за нея, но не точно обратно. Може би защото тя е в миналото, а се смята, че това, което е минало, вече е свършено. Не, тя те първо започва. Какво искам да кажа с тази книга? Езикът не свързва, защото по някакъв начин той всъщност представлява обществото като комуникационна система. Говорим за енергоинформационно поле. Говорим за информация и за общуване на различни нива. Вие знаете, че в момента тези нива или тези информационни слави са толкова много, че даже не може да ги подобрим. Няма как. Както казва Ноам Чомски, той говори за езикът като за дискретна безкрайност. Там се появява пак две понятия, които също са трудно определени какво е безкрайност и това какво означава дискретно. Дискретно е квантовата физика, но няма да се връща на него, т.е. няма да го срещаме. Проблемът е, че аз е интердисциплинарна. Тя всъщност е опит да свържи две неща, които са по принцип несвързваеми. Византийската фотография е божествена литургия в образи. И това, което аз написах като преговор на неговата книга, беше за тази смисловите бездни на образа, да свързва и неразделя, свързвани като гледащи и неразделя като виждащи. Защото
Защото образът е, ако ви се опитате един образ, който възприемате за части от секундата, да го вербализирате, ще се окаже, че е невъзможно. Ако се опитате една картина, която я виждате, да се опитате да я предадете с думи, това е абсолютно невъзможно. И причините са няколко. Една от тях е всъщност, че езикът, с който ни боравим, е линейно, като забжете информацията или материята е многолинейна. Или тя не е линейна. Или много линейна. В този смисъл да се опитаме да създадем изречение с по-скалсурано допълнение, пряко и подчинено изречение, да създадем такова изречение и да се опитаме да придадем смисъла, това е изключително невъзможно. Затова се виждате в едни особени среди, които като че ли по някакъв начин са свързани с изкуството, има едно много интересно твърдение, една мудра, и всъщност тя е не само мудра, и трудно да говоря, трябва да внимавам като говоря. Всъщност, че думите принасят смисъл, но когато те принесат смисъл, думите изчезват. Те се разтварят и изчезват. И ако ви се опитате да повторите този смисъл, вие трябва да го облечете отново, трябва да го видите отново с други думи. Защото ние не помним думите. Думите са просто както звуците на музиката. В нас остава музиката, но не и звуците. Ние няма как да дефинираме тези звуци. Много е трудно, много е сложно. Давам така възможност на автора да каже няколко неща. И за това извинявам се пред аудиторията за това, че съм застанал в качеството си на човек, който като че ли разбира повече или неща. Не мога да кажа, че след всички тези години аз разбирам каква бездна е византийската иконография. Образът не може да се предаде. И проблемът е, че всъщност всички тези опити за изследване на това, което ние наричаме по този начин византийска иконография, всъщност по-скоро не отдалечават, защото в един момент те превръщат нещо, което е сакрално, те го профанизират. Изчезнали език, изчезнали лексикон. Нашето общество по някакъв начин е преминало в една малко по-такава технологичен уклон. Този технологичен уклон променя езикът, с който ние общуваме, и става тези термини, он е лексикон, он си е речник, с който се общува, но не си преди нас, нашите предци е изчезнало. Няма. Думите, които стигат от нас, са някакви думи, чието значение е изчезнало. Няма. Обикновените хора боравят за жити, всяка дума с тях има едно значение. Защото ако има повече от едно значение и вие чуете тази дума в някакъв контекст, вие в момента няма да разберете какво ви говорят, защото вие трябва да подадете как звучи този текст с едното значение на думата и с другото значение на думата. Само думата изкуство има 11 значения. Думата изкуство има 11 значения. Така че, вижте ли, лексикона, с който тези неща са дошли до нас, постепенно изчезва някъде във времето, изчезва може би в книгите, изчезва в съзнанието на хората. И за нас остават само образи. Може би, онези, които са ни оставили тези образи, са разбирали, че трябва да остане образ, а не слово. Не слово, защото словото се променя. Самата, пак казах, технологична среда въвежда нови и нови термини, нови и нови понятия. Съвременното поколение, забележете, знае какво е интернет, но това не им помага да разберат тези образи. Сега, защо сме тук? Вероятно, всеки от вас се отговаря на този въпрос и той сигурно има отговор, не да че нямаше да бъде тук. Аз знам защо съм тук. Аз съм тук за Александър Стойков, за професор Радов Бакалов, защото не ги виждам толкова често. Това са някакви срещи, как казвам, тези срещи на духа, т.е. влизат хората в една църква, влизат, защото имат нужда и просто излизат. Там стоят икони. Те не общуват с иконите, те не разбират езика на икони.
профанизацията на иконата е стигнала до максимум. Извинявам се, че го казвам, не всеки рисува икона. Да рисуваш икони и да правиш икони, да създаваш икони е различно нещо. Иконата е загадка. Както често казвам, вие може да не видите иконата, но тя ви вижда. Иконата е нещо, което е необяснимо, неописуемо. Това е визуална литургия. Визуална литургия. Литургия, която не се интересува това хората на какъв език говорят. Какъв е български, френски, английски, няма значение какъв е. Образът е език, той е универсален език. Универсален език. Но нека да не вземам думата. Нека да дам думата, т.е. да не изземам думата от автора. Нека да каже нещо. Не, да каже нещо, просто после професор Бакалова, тя трябва да изчака, за да чуе какво ти ще кажеш. Защото иначе мисля, че това е по-добрия вариант. Сега ще внимавам какво ще кажеш. Добре. Мога ли да моля вие да кажете няколко? Виждаш ли той? Да, но той се притеснил от това. Живота и колко трудно върви писането на дисертации, но такова писмо, които са днес, но явно, че е завършило благополучно. Първо той имаше някакъв друг вариант, а в края на краищата вече е издал този много, бих казала, репрезентативен вариант, който ви препоръчвам, разбира се, да си купите. Книгата е, разбира се, необичайна и уникална, за това говори доцент Иваров, който между другото е, бих казал, единствения, който реално разбира от тази проблематика. Значи, аз лично съм много неприятно обучена, че вече доцент Иваров не преподава на изкуствоведе. Това е някаква глупава промяна в програмата, защото това беше много важен курс. Много важен курс, той, вие като си купите книгата, ще видите неговия текст. Той е още бих казала, философски и сериозен, колкото даже на самия автор. Самия автор има това предимство, че се занимава с някои конкретни проблеми. Значи това го смятам за много ценно, че той говори за това как се изобразяват различен вид детайли, по какъв начин се изобразяват. Да кажем, разделена му е книгата на там на 3 части, по какъв начин се изобразява светлина, по какъв начин се изобразяват различните форми. Например, ми и глави. По какъв начин се изобразяват, да кажем, някои структурни елементи. Това го имате и на полица отравена. Тези конкретни анализи са много ценни и могат да бъдат полезни и на тези тук девойки, дето уж пишат икони, па не са чели. Значи предполагам, че може да и бъдат полезни, защото много добре е представено това. Аз даже мисля, че това е главната ценност на книгата в известни прагматични аспекти на отделни елементи в иконописта и стенописта. Все едно това са и мозайка, защото това е мозайка, което е на корица. Значи всички тези, които са свързани материали с създаване на християнско изкуство, имат определено значение, но всъщност проблемите на пространство са общи при всички видове материали. Това, което аз бих искала още веднъж да подчертая. Значи, аз не се очудвам, че има сравнително малко посетители, защото проблема е много специфичен. Не работен у нас и, разбира се,
основните, аз съм писала за това, този, който не е видял книгата, господин Стойков всъщност е публикувал мои някакви думи, при които съм произнесла при неговата защита. Това е от книга. И там аз се занимавам, сега ще кажа също по този въпрос, с въпроса кой кога поставя изобщо научно да се изследва езика на пространството, защото правилна е формулировката. Език на пространството, да, защото този език на пространството предава определена информация. Това е целият смисъл. Значи тази всъщност, бих казала, жажда да се изясни как точно се развива представянето на пространството в изкуството, започва. Интересът към тази проблематика започва преди почти един век. Значи 20-те години на 20 век са, когато това нещо започва. Разбира се, започва в Германия. Тя е водеща страна, аз мисля в науката, бих казала, в тази част от историята, а после, както ще видим, и както се случва по много причини, се премества в Америка. Така става. И сега е так. Значи в 20-те години на 20 век в Хамбург първо има един философ, който пише книга за символните форми, философия на символните форми. Това е Ернст Касирер и с него работят един изкуствовед, който е, може би, родоначалника на съвременното изкуствознание, Ервин Пановски, и работи още един изкуствовед, специалист по културата на възраждането, на Ренесанс, италиански да става дума за нашето, който е Аби Варбург. И интересното е, че Ервин Пановски издава някъде началото от 20-те години, 24-та, 25-та, книгата, която се казва значи има и книга философия на символните форми и тук вече връзката с пространственото изграждане и философията е много на лице и по-нататък тази тема се развива, като успоредно с това в Русия един от големите, да го наречем богослов и едновременно математик, Флоренски, пише книга "Обратната перспектива". Ние сме имали дискусия с господин Доваров по въпроса за понятието обратна перспектива, което той да приема. Аз съм съгласна с него, значи това са следни интересни постановки. Това е едновременно развитие на науката в различни места. Значи от тогава започва интереса към тази проблематика. Това е по-нататък и продължение да видите колко историческите събития и промени влияят и върху науката. Значи идва Хитлер, 33-та, и какво се случва? Всички тези бягат от, най-вече евреи, бягат от Германия в Америка. Пановски бяга с Айнщайн. Айнщайн също е един велик еврей, европейски. Отиват в Америка, в Принстън. Двамата. И този център, който е възниква заради Айнщайн, там и на Пановски в библиотеката има един голям фотопортрет в библиотека, защото той там продължава да развива тази своя дейност. И всъщност става началник на американското изкуство. А на Флоренски съдбата е още по-страшна, защото той бива изпратен в лагерите, за които поне сте чували, ако не сте чели, и го убива
отиват на така наречените Соловецки острови, които са в Северно море и още други. Значи, това е предисторията на проблематиката, с която се занимава нашият автор. Разбира се, той, казах вече, че хубавото е това, че той намира добри практически аспекти, конкретни неща да разгледа, а не само философия на символните форми, което ще му бъде малко по-трудно, въпреки че, разбира се, той се запознава с много неща. И вече тук именно тази, бих казала, конкретика в книгата, тя ще бъде особено полезна за тези, които и практически биха искали да реализират пространството горе-долу според това, както е правено в Византия и в Средновековието. Въпреки че някои от тези изследователи от 20 век, те се занимават много с ренесансовото изкуство и правят там съпоставка какво е било в Средновековие, какво е Ренесанс. Това е най-вече Ави Варбур, който всъщност дава най-хубавите публикации за нещо, което вие всички сигурно сте гледали, именно за картините на Сандро Боттичели, които са от най-очарователните произведения на ранния италиански ренесанс. Така че тук аз мога да кажа, че има една много силна последователност в поведението на автора, който първо беше направил някаква друга форма на, не би го нарекал точно издание, но това е, разбира се, нещо, което е вече окончателен вариант. И аз много се радвам, че доцент Тодоров е причастен. Съжалявам, че не преподава на нашите студенти и искам да кажа, че всъщност художествена академия е мястото, където има интерес към теорията, защото това са теоретични дисциплини. Нали, ние имаме няколко автора още в нашата колегия. Това е Петър Цанев, това е Свилен Стефанов, които работят, разбира се, неща. Никъде не се работят. Просто никъде не бъде. Така че аз поздравявам и автора, и доцент Добаров, и се надявам, че ще повлияем той да преподава на нашите студенти. Това е което мога да кажа. Много благодаря за това. Това всъщност означава божествено знание. И аз мисля, че преди не знаем какво е божественото знание, затова го превръщаме и го, как се казва, вербализираме, като те наречени теореми, като божествено слово. Никой не знае какво е божественото знание. Ние можем само да го пуснем. Всяко цивилизационно ниво носи в себе си идеята, че е по-добро органично. Може би защото някъде в дълбините на времето се появява идеята за еволюция. Всъщност няма еволюция, но инволюция. Така че много сериозни въпроси, както казах, тези, които са създали това нещо, те са знаели, че нещо ще се промени. Те са знаели, че ще минат хиляди години. Те са знаели, че тези, които ще бъдат след тях, след хиляди години, ще говорят друг език, ще имат друга култура, ще имат други отношения, но образът ще остане. Какъвто и да е, този образ ще остане. Образът е тайна, образът е мистерия, образът е, както казвам, свързан и разделен, свързвани като гледащи и разделен като виждащи. Виждането е различно от гледането. Виждането е събжете стъпалка преди разбиране. Гледане, виждане, разбиране. Слушане, чуване, разбиране. Четене, мислене, разбиране. Крайната фаза, крайната стъпка в този процес, по какъв начин ще влезе тази информация в вас, по който информационните канали, тя минава, събжете се преобразува в нещо друго, в разбиране, което не е нито слово, нито образ.
Това е нещо друго. Зрителен образ няма. Това е оксиморон. И сега, значи, след тази много важна историческа справка, вижте, това са времена, които цялата нашата цивилизация се тресе. Това са войни. И има хора, които се продължават да мислят за това нещо. Избивани са хора. И някои от хората се закриват, за да съхранят някои от тези икони. Заради икони. Иконата е нещо странно. Иконата е нещо, което ще ни се проложи през целия живот и няма да го разберем. Слава Богу, иначе ако бяхме разбрали, кой знае какво ще стане. Между вярата и религия е много. Има една такава мисъл на Солженицин, който каза, най-трудно е да бъдеш в средата. Най-трудно е да следиш средата. Защото винаги те дърпат или в ляво, или в дясно. Всеки иска да бъдеш от тяхната среда. Всеки иска да бъдеш от техния лад. Това, което Александър Стойков се опитва да направи, е да се движи там някъде по ръба на Кръстач. Което в един момент е изключително трудно. Пътят по ръба на Кръстач е кръв. Това е кръв. Ние плащаме цената на този труден път. Сега, говоря за нещо, което е с доста сериозна давност. Не се е случило изведнъж. Монографията не е възникнала за една нощ. Тя е създадена от много безименни хора. Хора, които ние не познаваме, които са изчезнали. Те са решили да бъдат такива. Затова разликата между икона и картина е невероятна. Иконата не е картина. Картина не е икона. Не е икона. Така че подвеждащо, когато използваме думата живопис. Ние не можем да използваме думата живопис за икона. Иконата не се живописва. Не се живописва. Съществува един обратен вектор на времето, който всъщност е доста странен, но можем да го приемем. Тоест, виждате, за да се роди една икона, трябва да се случат много неща във времето, за да се съберат хора, да се роди едно дете, второ дете, трето дете и след една доста сериозна, невидима група от хора, някъде сред тези хора ще се прилага, който ще създаде иконата, която ще бъде вечна, ще бъде безсмъртна. Много хора ще умрат за тази икона, за да я запазват. Той ще живее само за да създаде тази икона. Кой създаде икона? Автор? Няма автор. И това нито една от иконите не е подписана. Тя не се подписва. Тя е безименна. Тя се сътворява. Сътворява заедно с Твореца. И изисква едно особено посвещение. Изисква просто, извинявам се, съвсем друг вид посвещение. Не е достатъчно да си учил в академия, за да правиш икона. Отвеждаш. Има много икони, които са правени от хора, които не са учени. Някои от тях са неграмотни. Какво се направи? Оставаме се на икона. Така че ние сме тук заради нещо, което не го разбираме, но по някакъв начин осъзнаваме, че е много важно, че нямаше да влезем в тези църкви. Нямаше да влезем вътре в някои от тези църкви и да стоим в някакво особено притихване. Наистина е божествено любов. Един език, който е безсмъртен, ще се раждат и ще умират поколения. Те ще гледат тези икони. Пак казах, не знаем каква медицина има, не знаем каква математика са има, не знаем каква история са има. Можем да допускаме. Но забележете, иконата минава през тях. Така че ние сме тук за нещо и той е направил усилие да се даде тази информация. Направил усилие да я опише. Да опише нещата, на които ние не обръщаме внимание. Да извади Словото, защото епифанната светлина
т.е. Бог е светлина. Светлина, светлина, светлина. Всичко е светлина. Знаеш, без да се учи квантова физика. Знаеш се. Има брутално. Или да? Александър Стан. Просто тревожно. Тревожно би било от това, че ние се гледаме много несериозно. Тази в технологичното положение просто обезмисля някои неща, които са много стари, много древни. И вече всички тези, извинявам се, не съм против тях, таблети, телефони и така нататък. И за това да казвам си, просто... Някои неща ги няма в момента. Да, някои неща ги няма. Но тези неща в момента, те не са сериозни. Ако те наистина са тези неща, не са за изкуствен интелект, но не може да го са. На съвременния път не е ясно много неща. Не е ясно образ. Какво означава образ? Всички тези неща, които дори го описват тук, те са просто, извинявам се, смяна в залата. Но е хубаво да ги знаете, защото това е съвременната култура. Така си представяме всички тези неща, които са вероятно знание на изследването на също е много важно. То търси, забележете, тези проекции във всички области на науката, за да открие тези неща, които ние не можем. Това е важно. Да, Това не са на място. Важно да се обърне важно. Сега това добър какъв лидер. Много ли ще издаваш за какво ги показваш, не е ясно. За да стане по-ясно. На кого? Ние сме чели книгата. Това е Има някой, който не е чел. Поне. Това като не е от книгата, какво ще има? Аз се не помогна да разбера. Добре, да видим. И не става въпрос за това, което наричам гледална инверсия, която и защо не е приложима в византийската фотография, тъй като психологически ние подхождаме по различен начин към одушевените и неодушевените предмети и обръщаме тяхната ориентация, която в хармоничната среда на византийската фотография няма как да бъде ясно. Тук на мен да го обяснявам по какъв начин с един пример. Тук е един друг пример, който е в книгата за съвместяване между византийски фотографии и по-съвременни форми на живописа. Става въпрос за златния фон, съотношението с синия фон. Синия фон, който е основа в живописта. Съотношението между никовете и фона. Застъпването на никовете, което е много специфично и бележи на ясна иерархия. Движението на никовете, което може да се забележи много ясно като движението на писаните език на Христос. Който винаги се движението на неговата глава. Хоризонтална посока, която се отклонява само от вертикалната глава, и когато вече цялата глава се направи, когато целият кръст е завърнен. Но нещо много интересно в сцената оплакване, когато вече ние не виждаме четвъртото рамо от спасения кръст, което би трябвало да е право, според нашето гледане. Но трябва е как се представяме писания кръст на Христос. В средата съм направил така, както се изобразява. А най-отясно е както е изобразен в сцената оплакване, което бих изтълкувал в този начин, че в сцената оплакване Христос вече не е благовоплатен. При неговата смърт на кръста четвъртото рамо от спасения кръст изразява
писта, сферите, водата, като взеха на движението, водата трябва да взеха вертикална ориентация, реките, водата, която изтича на моря, основната кристалната кръв и водата, която изтича по стената кръчкани. Формите на малите са, като препадна конструкция. Дъното винаги е загазено в линия, като отваряне за тяхна плоскостта на картината равнина, а някъде дори дълго е зелта. Пещерите, завазяването на сградите, това е дало отваряне за града. Ясно е традиционното завазяване на сградата е нейният фронт и историческата стена са изобразени винаги в една равнина. Ето имаме една отварена сграда в Християнската църква. Изобразяване на малки крепче са, но по-късно това са сакрални градове, като овални съдове, които съдържат Божия народ. Развитие на ценната основа, така като виждаме първите опити за изразяване на ценната основа. Различни видове са определени, огромно богатство на това, просто огромно. Това са това основни видове, вални линии, масата са вални линии. И тук вече предвиденията, тези схеми няма в книгата, тези обяснения, нямаше място. Ще има много сложно предвидение в свалянето на кръста, където стълбата и тялото на Исус се приплитат с Христовото тяло. Забравя се. Бързо ли ги? Виждам едно преплитане, специфично преплитане между музея в сцената кръщение от манастира Свети Кръст. Тук вече е едно изумително преплитане между масата и капана и в Супремска главна пазара. Изключително сложно. Невъобразимо. Друго преплитане между различни равнини от Рим. Виждаме как архитектурния елемент се преплита с масата с Христос. Смачва всички слави от друго преплитане за технология на сградата си. Иван, това е за Иван са специфични тези архитектурни елементи. Виждаме как този конструктиране на дизайн, тази не трябва да отива в дълбочина, но ще се казва, че реализирате навлиза в преглед. Няма очакване. Да, ще направя нещо на чак в 20 век. Застъпване на малките левитации, транслации, разнобащатост на фигурите. Правиш лекция, сега извинявай, не може. Никой няма нищо да ти зададе, те дай да който да пишела икона и сурова забояна, да ти зададе въпрос да ви какво. Айде да ти даде. Може нещо интересно да работи. Не може. Това не може да се зададе въпрос, на възраст може. А мадама на млада възраст не може. Айде да ви. В най-ранните християнски музеи ние виждаме така наречената, по-късно наречена права перспектива, която е имитативна. Тя имитира пространството с
Има един много важен въпрос. За да може някак да зададе въпрос, въпросът се съдържа нещо като ниво на разбиране. Въпросът се съдържа нещо като това го разбира, но това не го разбира. И това е нещо като врата. Въпросът също се врата. За да следи човек, просто трябва всъщност да извървява всичко това, което всъщност мисли, че разбира. Много е сложно. Разбиране е една дума, която вижте в славянския език. Тя не е разбиране. Разбиране е една дума, която се появява като свързване на разделение на едното на две. Бир е едно и болтуза. Разделение на едно. Разбиране всъщност е разделение или анализ на цялото. И откриване на връзките между тези части. Частите на цялото. Разбирането е резултат от анализ. Няма разбиране без анализ. С това, за да можем да говорим за разбиране, ние трябва всъщност да стигнем до ниво формата като информация и форма. Тоест, формата или те наричани сетивния свят, т.е. те наричани гносия или възприятие или разбиране чрез сетивата е първото ниво. След това следва диагностика, което е съществуване на нещо, което е непостижимо със сетивата. Това е агностицизъм. И оттам започва дългото пътуване, когато ви трябва да извадите и лявото на дясното, и дясното на лявото. И чак тогава можете да се върнете и да зададете въпроса. За кой от тези пътища става това? Въпросът е нещо много. Това, което се случва днес на всички тези смартфони, всички тези телефони, е перспектива. Вероятно, те се знаят, че ще имаме такова нещо. Тоест, че ще го видите да наричате фотографска перспектива. И сега се решите, че това не е това. Вижте ли перспектива, съществува още 6 века преди новата ера. В ерата има перспектива. Тоест, от тяхното рисуване, тяхното изображение е учително особеност на човешкото знание. Тоест, и се виждате 6 века по-късно да се откажат от това, което е стигнало до едно много високо ниво на развитие, забележете, то не се е случило изведнъж. Има съвселенски събор, където са почиствали тези неща. Всичките от тези знания, защото от някъде идват отвън хора и те се подвеждат повече. И на всеки вселенски събор казват, не, това не. Така не може. Тоест, поддържането на чистотата, забележете, на тази божествена литургия не се е случило изведнъж. Чалката е това не влиза. Чалката в образа е влиза, тя винаги влиза от нея. Тя винаги имитира. Забележете, образът е имитация на образ. Реалността е нещо друго, тя не е образ. Така че, да кажем, има нещо, което някакси от дълбините на времето, минали са 2000 години, след 2000 години нашите потомци, как ще ни се усмихват за това, което ние днес наричаме наука. Мислете си малко. А онези 2000 години, извинявайте, когато създават тази забележение, визуално таинство. Вероятно са допускали, че ще се случи нещо. Ние защо не го допускаме? Ние смятаме, че сме върхът на сладолета. Върхът на айсберга. А не е така. Така че тази книга на същото става да има всичко малко. Трудно е. Не, когато се пише така компресира, да опасно да се плъзнем отгоре. Формална страна винаги е повеждаща. Сега, мисля, че ако имате въпроси, задайте ми все още авторът все още. Книгата е интересна, още веднъж казах, че тя вече се намира на двете места.